мада дойде, че ми го няма, любето няма, гой няма да дойде. Седянката, на която изработваме коледарските бенци, е традиция за нашето село. В тази седянка се включат всички моми от селото и по-възрастните жени, които разказват на момите за какво служат венците, научават ги как да ги изработват и какъв е символа на самите венци за Коледата и за Коледарина. Седянката за изработване на коледарските венци се случва обикновено дни преди Коледа. Това, което съм чувала от по-възрастни хора, на седянките наистина момите са правили венци. И така ние решихме в читалището да го възстановим този обичай. Младите чуват нещо от старите, за техните млади години, чуват песни, които те вече няма откъде от друго място да ги чуят, приготвят си почерпки. Тъз вечер сме се събрали голяма седянка да направим. А, как няма да е голяма, я колко много моми са дошли на нашата седянка. О, гледай ти, Марианка от долната махла и тя дошла тука. Ами ти, и Станка, и Светлито, о, Цецито пък от горната махла чак пристигнала. Ами как няма да се съберат? Трябва да направят венци за коледарите, че Коледа идва. Много са красиви нашите момичета, много! Ама и ергените ни лъжат, селевенти, кога запеят, заиграят по Коледа, сърцето ми заиграва. Ех, младост, и ние бяхме млади, но няма да тъжим. Я, Иванке, запей една хубава песен от твоите, дето ги знаеш. За люля, рада, радо, люля. Какво се изработва този венец? Те на времето се приготвяха, да ви кажа, само от сливи сушени и от захар бучки.
бомбоните излязаха и слагаме и бомбони за по-красиво. На една коричка от липа, от дърво липа се направи коричка и тъй. Знаме, че кръга, нали, който символизира самия венец, е непрекъснатостта на щастието за едно семейство. Овива се с червен конец за здраве, за берекет, против уроки. И всяка една мома, изработила такъв венец, избира своя избранник от коледарите, които посещават дома на семейството, в което живее момата. Добре се попяла, мамче, добре се попяла. Вие всичките ли имате любовници, че правят всичките венци? Марианки, ти имаш ли? Имам, да, имам. Хубаво. Хубаво сяга е венеца. И знаеш ли, що се слага на венеца? Бомбонка, сливка, шикерче, знаеш ли? Не, не знам. С червен конец вързват те всичките работи за урки. Но и да ви сладък живота на изсължените. Да. Искате са? Искаме са, да. Е хубаво. Ти, Мари Светле, ти имаш ли любовник, ма? Имам си. Майка ти знае? Детейко ми знае. Значи, каилни да те дадат? Каилни се да му дадат на червен ангел. Той най-обавия ерген. За мен е най. Да, хубаво, хубаво. Дано да сте щастливи и тази зима да има сватби. Чухте ли? Дай Боже, има. Ще има. Вие всичките имате любовници. Вие сте хубави. Дай Боже, дай. Дай Боже, дай Боже да има сватби. Да има сватби. Село Бабок датира още преди засилването на турците, преди турско робство. Когато турците се не завзели, село Бабок е опожарено. 1821 година нашето село е било около 40 къщи. Тогава са ги засели турците, а преди това са били повече. След това говорим, 1828 година, когато доизва руската армия, под тяхните разпоредби българите трябвало да се изселят в Северна Добруджа. Северна Добруджа се презаселва. Това са две версии има за заселването на българите в нашето село. Българите се изселват в Северна Добруджа, когато се презаселва, преминават Дунава, отиват в Молдова. И другата версия в едно село тук, Ветрено, Варненска област, е имало една крепост, наречена Бабок. На един връх лично ходих, видях го. Тия хора, които са били от тая крепост, са обирали турските каравани и султана нарежда това населено място да се опожари. Част от хората са били избити, други са напуснали, са изселили към Северна Добруджа в тогава Румъния. Когато в 28-ма година руската армия е обявила победата на турската окупация и са им казали, че могат да се върнат в България. Те тръгват да търсят места, къде се послонят. В нашето село е имало един кладенец, баш Понар, имало е голяма чешма с 14 корита. Това е място, което за тях, за препитанието им и за пребиваването им в тия зимни люти месеци е било удобно място да се заселят и се заселили, а тъй като всичко е било обрасло насам в гора, от тая гора те са се изсекли дървен материал, са се построили къщи. Нашето население е предимно от Разград, но имаме хора при нас от Ямболско, имаме хора от Сливенско. О, Цеци, ти си най-хубавата мама тук, като гледам тъй. Да вземеш да ни изпееш една песен, че белким да чуят ергените. Да се харесат. Ще изпея. Какво сърце
Бе, кушики, глас като звънец. Ама имаш ли любовник, мъцеци? Имам, имам. Ами как се казва, бе? Николай. Браво, майка ти и баща ти ще дадат ли? Дават ма, дават ма. А, хубаво, хубаво, цеци. Божи дар глас имаш. Абе, момичета, вие венците правите. Ще се ги сложат на кълпаците. Ами до венеца какво се слага? Не знае, не знае. До венеца се слага китка от чимшир. Зелен чимшир. На времето не е имало китки шарени да слагат и зелен чимшир. Ама за да не е зелен, минава ли го през брос? Народно читалище Дочо Михайлов е създадено през 1906. Първата група, която е сформирана, е именно коледарската група. Тя дарява и първите средства в каста на читалището, за да може да развива то своята дейност. От началото има функция на просветителски център за нашето население. По-късно към читалището започват да се създават и групи, като театрална група, които изнасят постановки по възрожденски произведения на български автори. Създават се и първите фолклорни групи. През 60-те години обаче бума на танцовото изкуство и фолклорните групи има своя възход тук при нас. Първият ръководител на танцовите състави през 60-те години се нарича Дончо Митев. Част от неговите възпитаници са и днес сред нас, танцори и участници в коледарската група. Танцовите ни състави са завоювали доста златни отличия. Освен с танцово изкуство и фолклорните групи тук в читалището, имаме богата библиотека, която има над 10 000 тома. Благодарение на програмата Глобални библиотеки, ние имаме компютри, с които пък се превърнахме в един информационен център. За децата това се превърна в един своеобразен център за срещи, игри и забавление. И през лятото ние им създаваме доста ателиета, в които те да развиват своите умения под формата на игра. Абе, хубави моми, я да вземем да изпеем и някой друга песен, бе. Няма само тия момичета, младите да пеят. Нека и ние по-старите да изкараме някои песени. Няма да ме чуя. Ами, хайде. Плакала я.
Какви други обичаи имате запазени в Бабук? При нас от зимните празници имаме един много интересен обичай – Иванов ден. Това са млади момчета, които се обличат като кукери, с маски, изработени от тях. Други обичаи – лазаруването при нас. Просто не е прекъсвал като обичай. Пеят и играят момиченцата. След лазаруването на втория ден на цветница, момичетата се изработват по едно върбово венче. И се пускат венчетата в голямата чешма, което венче излиза най-напред, тя става кумица. Другото, което е, при нас традиция стана, момичетата, които ходят на Лазаров ден, те събират много яйца. И ние ти яйца преди Велик ден, тук в читалището, събираме децата и ги боядисваме. Правим се една хубава изложба на отшарени яйца, козунанци и така стараем се децата да не забравят традициите. Направихте ли ги тези свинци, бе? Ще дойде Коледа, още венците не сте направили. По-бързо пипайте. Ще сме вечерта. Да. Готови ли са? Да. Чакаме само ергените да дойдат. Ама ви всичките работите ли да работите? Ами ти, Маванче, който и дето го плетеш там? Ами плета терлици, моя син спи с терлици, че му е студен на краката. Вески, ами ти... Вълна ли? Какойто чепкаш ли? Кво правиш? Вълна линче, вълна юрган ще иче. Юрганите ги трябва. Веске, ами ти на кого придеш? Какво е тъска делка голямата? Ама я засукваш, засукваш. Да, за фанела. Фанела стягаш. Да. Кунче! Ами ти, какойто дето, много куки се виждат из ръцете ти. Беленче, аз плита вълнени чорапи, бе. Ами внуците се викат, бе, баба, студено ни на краката, ето зима идва, сняг ще завали. Я ни направи дебели чорапи и съм почнала вече, ама то все нямам варени и тук на селянката почвам да плита вече. Да. Всички работни, много работят. Трябва да се стягат децата, няма как. За коледарите мислим, и за децата мислим, и за внуците мислим, ама няма какво да се прави. Добре са тези хубавите седянки, да се събираме, хем да попееме, хем да си поприказваме, хем на момите да се нарадваме. Момите са чушка смет. Чушка смет, да. Те трябва да правите и челизите. Я да видим, има коя нова начка денес направи. О, тя тази ми още не се ми завършила. Имат момичета за внучки. Цецето на Николай направи венеца. Да. Ето Танито, тя да завършва вече. Още ще стоите ли, мари момичета? Питлите ще припеят. Утре трябва да се работи, да се става рано. Тръгваме тогава. Айде, мали, да тръгваме, че и децата трябва да прибирали. Айде, много здраве. Какви са вашите спомени от бъдни вечер във вашия дом? Как сте се подготвили за посрещането на Святата нощ? Боба беше задължително ястие, като с боб сме пълнили сушен пипер, чушки с боб, постно ястие, ушав от сушенки през лятото сушим сливи, кайси, ябълки, круши, квит плодове има. И задължително ядене постно беше, му казваме раки, тук по бабушки. Вареше се една главичка лук в зелена чорба и после се слага булгур, само булгур и пак сух пипер и се сварява. Постно ястие беше, вареше се и лук с пипер, то пък е друга манджа. Постни сърмички. Непременно от лозови листа, пак с ориз и булгур. Житото, постните сърми, сушенки орехи, пуканки. Тиква, пълнена тиква. Това също много го харесваме и го правим. Всичко е приготвено на суфра, то на суфра се едеш тогас. Пешо, ти знаеш ли тази вечер каква вечер е, бе? Бъдни вечер, маля.
Тъй ли? А, добре, като знаеш. Бъдни вечер се празнува винаги на 24-ти срещу 25-ти. Бъдни вечер е семейен празник, събира се цялото семейство, се нарежда на суфрата, най-напред се слага бъдника, който се нарича за здрави и за благоденствие на цялото семейство, пък и на всички жители на селото. Цеце, снахо, готов ли е бъдника, ма я го донеси? Готов е, Маля, да го донеса ли? Донес го. Ей сега, Маля. Ма той тъй хубаво се изпече. Маля, къде трябва да го сложа? Тук на средата го сложа. На средата? Ама... Ивчето и ти донести и другите ести. Я да донеси ли всичко? Донести ги тук да бъдат на суфрата и ще седнем всичките. Айде, дъще. Е, у шафа щахме да забравим. А, служете всичко. И у шафа забравихме. Синете сега. Синете седи, сега иди да не си бъкна с виното да пием по едно вино. А сега вземи бъдника и ще очупиш едно хубаво парчета и голямо. Първото парче от бъдника се слага пред иконката и до сутринта суфрата не се вдига. Всичко се остава на суфрата да стои. Тъй ли било получава? Очупи и на едно крайче. Е, там горе да го оставя, а? Ами, остави го там. Ето. А сега начупи по едно парче на всичките и да почнем да се навечеряме. Този хляб, който семейството разчупва вечерта, той как се замесва и какви символи трябва да има отгоре? С мая, сол и вода. То на времето нямаше мая, се правяше едни малки питички от царевично брашно и се изпичаха и с тях се заливаха с вода, прави се квас и после се замесва. И като се замеси, се направя в тавата и отгоре по него се прави един кръст от самото тесто и от тестото се прави най-различни фигурки на животни. Какво животно има в двора, е там от тестото, както можеш да го направиш и задължително и на чепка грозди се правиш. Да има берекет за през лятото, за годината, да има много грозди, да има вино. За бъдни вечер се правят постни естия, правят се нечетен брой. Мале, що нечетен брой естия? Ами тъй сме запомнили от нашите баби, от майките си. Нечетен брой. 5, 7, 9 и постни естия. Ама що 5? Що 5? 5 са седмиците за месеца, 7 тяв ястие са дните за седмицата и 9 тяв ястие са за жената, когато е бременна и носи 9 месеца детето. За подготовката на самите ястия е главно от най-възрастната жена и по-младите обикновено помагат за подготовката. Тя, приготвяйки тази трапеза, разказва за традицията и по този начин ги научава как да възприемат самия обичай. Мъжът обикновено трябва да донесе бъдника, който трябва да се сложи в огнището, да налее виното в котела, за да посрещне коледарите, които ще пристигнат в дома му и да разчупи питата в началото на вечерята. В още по-стари години многобройни ли са били фамилиите тук в Бабо? Ами да, многобройни са били и селото е било много голямо тогава. Нали, имало е години, когато е наброявало, поне аз така съм чувала, 3000. И многобройни са били семействата. И всички са били в един дом. Всички са живеели в един дом. Синове, снахи, обикновено, деца. Може да почнем сега да хапнем малко, защото ще се мръкне ледарите, ще почнат да ходят от къща на къща и сигурно ще додат у нас. Ама ние какво ще правим като додат на Маля? Ами какво ще правим? Ще излезем да ги посрещнем, ще им дарим един кръвай,
Ивчето ще даде един венец и накитка на Ерген, който тя се хареса там от коледарите. А, мале, ма тя си харесала вече преди да, това. Да. А, стига тейно и да се съгласи. Ами аз съм приготвил бакара с виното за коледарите. Е, не хубаво. Айде сега да пием по едно винце за коледа. Да. За пътен вечер. На здраве. На здраве, на стопанина. Да сме живи и здрави. На здраве. На домакиня. На здраве. Че влажно вино. Сега да опитаме от господите. Кой го е правил? Вечерята започва преди да се смръчи навънка, за да може семейството да се навечерало, докато дойдат коледарите. Кои са най-нетърпеливи? Най-нетърпеливи са естествено най-малките, особено за момченцата. Посрещането на Коледа е носило една радост, едно оживление, също така и за самата мама в семейство, защото нейният избранник ще бъде сред коледарите, които пристигат и тя ще може, нали, да покаже своите чувства чрез подаряването на коледарския венец. Абе, мале, то всичко на масата е хубаво, ама бъдника най-ми хареса. Как го правиш? Сега ще ви обясня, слушайте внимателно. Ивче, ти слушай, мамо, за да можеш да се учиш, като пораснеш и ти да месиш. Снощи съм замесила тестото, оставих го 2-3 пъти да превтаса и сутринта на рано станах и го опекох. Затова е толкова вкусен бъдника. Има по още едно парче да ви отчупим. Айде. Благодаря, мале. И сърмички. Какво са ти ли от сърмичките? Те са с ориз, постни са сърмичките. Кога ги правим, снаха? Ти не си спала, ма. Тъй, мале, тъй. Твоя си е хубава снаха, Азел. Видя ли хубава булка, работна? Е, не казвам нищо, хубаво. Хубава си, хубава. Работна си. А, ма сякаш да се чуват коледарите ли? Чуват ми са песни. Я, дай да, Ивчето да отиди. Айде, децата, идете да ви идете да ви. Май, наистина идват. Идат ли? Идат, мале, идат. Айде да ги посрещнем. Да. Айде всички да излезем да посрещнем коледарите. И нашата мама трябва венец да сложи. Айде, стопанина.